Добро утро, българи! Вие сте с сутрешния блок на телевизия Алфа. Днес е 6 ноември. Аз съм Алина Дуарте, а също мен е Кристиян Димитров. Добро утро, българи, от мен. Добро утро, Алина. Добро утро, Криси. И така, започваме директно днес в първия ден след втория тур на изборите. Там, разбира се, където имаше и най-вече тук в столицата, където се привлече вниманието, разбира се, на цялата страна. И се заговориха за всякакви теми и проблеми, които някои от тях изненадаха, може би, с разнообразието си. Но какво имаме в момента като яснота? При 99.78% от обработените протоколи от секционните избирателни комисии имаме резултат, който в столицата ни казва, че Васил Терзиев печели, всъщност не знам, може ли да се нарече победа, ама има разлика между кандидатите в рамките на 4536 гласа. Което на практика показва взривения модел. Ако можем от тук да започнем. Да, направо да започнем от взрива всъщност. Имаме един взривен модел, който за пореден път сваля маските и показва кой е в българската политика. И разбира се, днес ще поговорим малко повече именно за това какво ни показват тези резултати и какво разбираме от тях. Вече, разбира се, се изказват и анализатори и коментатори. Аз даже във вчерашния ден, докато гледах екраните на монополните медии, си викам, останали са празни соросоидните домове. Общо взето осиротяха във вчерашния ден. Всички соросоиди бяха събрани в монополните медии. Вече се вика, един не оставиха да сготви така нещо за домочадието. Ако такова има, при соросоидите по-рядко. Но въпросът е в това, че отново успяха да намерят повод да ги покажат в всички монополни телевизии. Някои дори му очудваха как успяваха да стигат с такава скорост, но за сметка на това с никаква прозорливост от едното до другото студио. Поне в това се показали изключителна успеваемост. Друго обаче показаха кандидатите и резултатите. Ако можем да се върнем дори към минутите на вчерашния ден и вечерта, по-точно след приключването на изборите, беше изключително показателно, разбира се, и поведението в отделните щабове. Ще коментираме и това. Но ето, днес вече поглеждаме към изборите и говорим за активност, говорим за начин, по който са се провели. Ще поговорим още много за тези неща. Как виждаш ти самата всичко това, което се случва? Криси, предвид това, че хората вече като са си отделили времето да отидат веднъж да гласуват на хартия, на бюлетина и после им казват, сега ще гласувате на машина, втория път всъщност са гласували само 24%, доколкото разбрах. Ами да, активността се коментира, че е ниска и всъщност е най-ниска за момента, поне в историята на местните избори, тук, когато говорим за столицата. И най-ниско избраният кмет при най-ниска избирателна активност. Но да, с машините станаха тема на вота и особено това, което даваха като резултат. Да, нещо интересно дочух, че за единия кандидат, когато гласуваш, излиза неговото име, за другия не гласувам никого или не подкрепям никого. Излизаха в къде ли не неясни бюлетини, размазани, неотговарящи на истината. Въобще хаоса с машините и това, което се случи и се случва с тях, е също очевиден. Но все повече започва да мирише на измама и все повече се усеща измамата, за която виждаме, че май се разиграва пред очите ни. Щаба на Васил Терзиев във вчерашния ден по никакъв начин не посмя да покаже никакво усещане за победа, защото то много бързо напускаше реалните, така или поне мислите на реалните анализатори, защото отново се появиха едни данни от Exit Poll, показващи някакви огромни разлики, показващи нещо, което в реалността го няма. Защото със всяко едно напредване на обработката на протоколите от секционните комисии, тази разлика изчезваше и в един момент се стопи до под 1%. На практика, това беше и момента, в който замръзна всичко. Имам предвид, замръзнаха вече данните, спираха да излизат прогнозите, някак забави се излизането на цялата информация и нещо повече. В сградата, където се помещаваше Общинската избирателна комисия и там, където постъпваха протоколите пък от секционните избирателни комисии, а именно Арена София, се оказа бившата, знаете,
за коя говорим, ама остана без спонсор. Както и да е, въпросната арена София, там се помещават общинските комисии често. Там по едно време нахлуха представители на ППДБ, влязоха вътре и ние, разбира се, задавахме своите въпроси. Малко по-късно ще поговорим за това и за всички събития в малките часове на денонощието във вчерашния ден, защото в крайна сметка се оказа, че в сградата има представители на една от политическите коалиции, която участваше на изборите, продължаваме промяната Демократична България, подчертаваме за го, за да се знае. Влязоха кандидати от тази формация, влязоха народен представител, имаше там избран вече даже за кмет един също. Бяха допуснати, за разлика от нас, и ще поговорим малко повече в минутите на предаването и по тази тема, разбира се. Криси, много ми е интересно. Какви са привилегиите на това да си районен кмет? Тук отговорностите и привилегиите са ясни. Разбира се, районния кмет е този, който е по-ангажиран и трябва да се грижи за проблемите на района. Голяма ли му е заплатата? Виж, не съм се замислил, не знам каква е заплатата на районния кмет. Защото тези финанси, които отделят, за да карат хората да си дадат гласа, примерно, за тях, да събират, да регистрират. Вчера по радиото слушах, между другото, през по-голямата част, когато бях в автомобила си, само това се чуваше, как на различни места са хванати в нередности определени райони, т.е. хора, които не живеят в даден град, всъщност изведнъж са се пренесли там да живеят, даже в къщата на един от кметовете, който до сега е бил кмет и иска отново да си продължи стария бизнес, така да го нарека образно. Как се случват тези неща и защо въобще така напират хората да бъдат кметове? Знаеш ли, това е един интересен принцип в закона, така наречения принцип за отседналост, записан в изборния кодекс. Когато става дума за местни избори, когато се избират кметове, общински съветници, за да можеш да гласуваш за тях, ти трябва да отговаряш на един, на така наречения 6-месечен принцип за отседналост. И по тази причина, 6 месеца преди местните избори, например в село, в което има традиционно 200 жители население, от които там са 20, изведнъж започва да набъбва до 300-400, например, може на една къща да се появят рязко нови 10 обитатели или повече. Да, интересно, че на това се обърна внимание. Не стана покрито. Но пък какво се случва след това? Това им дава право да гласуват. И така избират човека, заради който те са се озовали на тази адресна регистрация. Някой път дори може да ги превърнат и в кандидати по този начин. И видяхме и такъв случай и на тези местни избори, на човек, който е преселен, за да се превърне в кандидат и евентуално бъдещ кмет. Кмет е значима фигура, защото, да кажем, за разлика от депутата, кмета реално разпределя финансови средства. Реално разпределя пари. Сега, може би, районният кмет е в малко по-особена ситуация, или да кажем, кмет на кметство или така наречения селски кмет. Може би са в малко по-различна ситуация, макар че... Или просто е престижно като титла, така... За нещастие, когато се прибягва до практики подобни на тази, за която ти говориш, т.е. пренасяне изкуствено на гласоподаватели и въобще един вид всякакъв опит за заобикаране на правилата, това издава някаква дребна възможност човека, който е кандидат за кмет, да е малко недоброжелателен и нещо друго да го е накарало да иска да бъде кмет, а не призванието да работи за своите съграждани. Това показва и също за тези, които до сега са били кметове, че са успяли така да захлебят, за да могат да си позволят да платят за тези услуги, така да го нарека. Защото това е така, като сметнем, примерно да ангажираш 100 човека, да им дадеш по 100-150 лева или по... Сега, на някои места е по-евтино, на 20. Но пак да ангажираш мнозинство хора, които да гласуват за теб, чисто финансово да ги подкрепиш, нали? По-скоро да си ги подкупиш буквално. А пък и от друга страна, тези хора, за да се съгласяват, те имат нужда от тези средства. И така имаш един човечец, който каза, виж, за 150 лева не бих си продал гласа, но за една крава с удоволствие. Кравата е доста по-скъпа. Така ли, иначе и купуването, и продаването на гласове, уважаеми зрители, е престъпление, макар
по нищо да не се усеща, защото ние чухме и видяхме коментар от страна на министъра на вътрешните работи, който си остава доста нелеп на този етап. Коментара за това, че всички партии били купували. От другата страна стои, разбира се, въпроса къде са присъдите, къде са арестите. Хайде, арести видяхме тук-там. Не разбрахме нито кой за кого е работил, нито за как точно това се е случило. Да кажем, не било за по телевизията. Добре, да, ама сега ще разберем ли поне за резултатите вече, когато е минало време. Защото в някои ситуации ние сме виждали как държавата в лицето на своите репресивни органи може да бъде светкавична, може да бъде много бърза, може да бъде по-бърза, отколкото сме очаквали. А в други случаи тромава, бавна и някак вечна в пространството. Е, да, ама нито това управление и този модел са вечни, нито мръсните практики, които виждахме, ще бъдат вечни. Та рано или късно ще си отекат. И покрай разговора за всички детайли, разбира се, ще изплува големия въпрос за това какво ни казват тези избори, какво бяха те и какво можеха да бъдат или какво направо са. Това, разбира се, ще са въпроси, които ще обсъдим и днес и с нашите, разбира се, анализатори тук, за да разясним на обществото какво се случи във вчерашния ден. Защото във вчерашния ден видяхме наистина един превърнат в геополитически сблъсък. Не знам как и защо и как успяха да внушат нещо подобно. Но сега Васил Терезиев още от днес, ако в крайна сметка протоколите покажат този резултат и победа с разлика от 4536 гласа, уважаеми зрители, първата му работа ще трябва да бъде да върне Крим в Украина. Защото очевидно това е въпросът, с който той избра да се занимава, въпросът, който го легитимира, определя като човек и някак вече завършва образа му, появил се на бял свят преди около 40 години. А именно отговора на въпроса, чий е Крим. Това е нещото, което осмисли съществото му. След като е така, първата работа на столичния кмет ще трябва с решение, не знам, на общинския съвет или направо еднолично, може да го вземе с замкметовете си и по разширението ще трябва да има замкметове. Това ще е нова възможност да си назначат някой приятел и роднина. И така да, по този начин да разширят столична община около и до Крим някъде. Защото очевидно това са въпросите, които тях интересуват и занимават. Не въпросите за това, че в центъра на София е по-тъмно, отколкото в някои моменти, когато Украина беше спряла захранването към Крим, например, 2014 година, не знам колко от ангажираните хора около Терезиев се интересуват от Крим и това, което се случва там, но можеха да разберат, че 2014 година Украина, например, спря подаването на електричество към Крим, спря захранването с всякакъв вид основни консумативи. В резултат на което самия Крим за около вечер или може би две и градовете на Крим станаха тъмни почти колкото центъра на София. Казвам почти. Тъй като своевременно Русия реагира и изпрати кораб, който имаше камиони генератори там и те решиха въпроса. София още никой не е решил въпроса. Та, сега ще видим, разбира се, първата им работа, дали ще бъде така добър Васил Терезиев да върне Крим в Украина. След като това е най-важната им работа. Криси, сега би ли ми разяснил, миналата седмица, тъй като ето пак ще спомена за зрителите, аз не мога да гласувам, не съм упражнявала до сега правото си на глас и също време никой не може и да ме купи по тази логика. Значи миналата седмица, когато са гласували на хартия, всичко това отпада и сега се гласува наново с машини. Или тези гласове оттам остават и гласуват само нови? Онова, да кажем, си остава като първи тур и тогава имаше възможност да се гласува само с хартиени бюлетини. Сега имаше възможности за двете. И гласуване чрез машина и чрез хартия. Колко трябва да е разликата, за да не се стига до балотаж? Колко гласа? В случая разликата е недостатъчна и това наложи втория. Да, недостатъчна. Единия кандидат е имал 30 и колко процента? Там 31, другия 41. Да. Или колко трябва да са? 20 хиляди. Дори беше по-малка разликата. Номинално беше около 20 хиляди, малко повече от 20 хиляди гласа. Става дума преди първия. За да бъде сигурно, че този кандидат ще спечели. В случая това се определя от активност и от... Не, на мен просто ми е интересно. Аз те питам, защото не знам, не съм се интересувала до сега. Може би е трябвало да се поинтересувам покрай тези избори, но пак... Не искам да рискувам да заблудя зрителите, тъй като има детайли тук. Свързване с активността и, разбира се, процентите в последствие.
Но така или иначе, очевидно имаше нужда от такъв балотаж, нямаше категоричност. И за сметка на това, като видяхме резултатите от втория тур, ако някой се съмнявал, че не е имало категоричност, сега вече може да е абсолютно убеден. Защото резултата от изборите показва тотално несъгласие на огромно количество хора с неолибералния модел. Защото, знаеш ли, столиците на Източна Европа, столиците на държавите, които бяха по-близки до Съветския съюз, Варшавския договор или пък са били част от него, се превърнаха в символ през последните 30 години, именно на гнездото, на мястото, където неолибералите се настаняват и го превръщат в нещо като своя територия. И ако погледнем източноевропейски държави, ще видим, че този опит се е случил като по матрица и като шаблон направо в една немалка част от тези страни. Този резултат от вчера за мен показва тоталния срив на неолибералния модел. И разбира се, подобно на нападналия под кръста, те сега пищят безпомощно и яростно. И дори от вчера насам започнаха вече да изпускат своята огромна безпомощност публично. Евгений Дайнов, ние тук сме го коментирали не веднъж, преподавател, не знам защо, иначе, в, разбира се, соросоидното гнездо. Но всички знаят къде точно в Овча купа се намира соросоидното гнездо, в което се преподава. И... Аз не знам. Е, в български университет, така близо е. Въпросът е, че той често нашумява с върлата омраза, която излиза от него. И го коментирахме тогава, когато нарече енергетиците и хората, които се бореха за абсолютно ясни и очевидни неща, с абсолютно ясни и очевидни аргументи. Той ги нарече путинисти, само защото имат мнение и не се страхуват да го изразяват, въпреки че то не би се харесало на Брюксел. Нарече ги получовеци, нарече ги с всякакви обидни изрази и така полуръстове използва израза, простете, полуръстове. Не знам защо и откъде точно му е дошъл този израз, но какво цели да каже с него, но така нарече онези хора. Във вчерашния ден той не се ограничи, защото тогава, освен ние тук в телевизия Алфа и хората, които имаме все пак усещане за общество, не видях някой друг да реагира на онези негови думи и сега той отново излиза и обижда вече директно всички софиянци. С толкова много обиди, аз не мога да го цитирам, дори една дума не мога да цитирам от него, защото за всяка една дума нас Сем би ни губил. И между другото с основание, защото той директно използва само обиди и псувни. Нищо друго. И това е само по отношение на... И това е само заради факта, че столичани явно не са съгласни повече да участват в неолибералната помия. И това е преподавател в университет. Да, така се твърди. Интересно. Така се твърди. Интересното е, че даже би трябвало да се занимава с политически и различни други такъв тип дисциплини, което е доста показателно. За човек, който би трябвало да дава пример на млади и да ги обучава в една или друга политическа дисциплина, много ясно си личи неговата закалка и колко навътре е влезнала отровата в душичката му. Защото вече изпитва очевидна омраза и нетърпимост. Точно този гняв, аз да го сравних с падналия под кръста, който си дава сметка, че се е провалил в един момент и тогава изпада в безпомощен гняв. По много сходен начин тези всичките от либералното гнездо, неолибералното гнездо и Кутило реагират, защото те вече с съществата си разбират какво се случи във вчерашния ден. И че от тук нататък, разбира се, часовника на историята вече работи по друг начин за тях. Добре. Наобратно. Ненормативната лексика, езикът на омразата, тази риторика, която използва дадения човек, това не е ли подсъдно, в принцип? Да. Би било подсъдно, ако не живеехме в именно такъв неолиберален модел. Неолибералният модел е точно това. Той е свят на двойни, на тройни и на четворни стандарти. За едните може всичко. Кои са едните сега? Значи за господин Волен Сидоров може да се наложи съд и някаква там мярка за неотклонение, защото той е задал един определен въпрос. Да, просто защото отишъл да пита. Точно така. А друг, който сипе реч на омразата... Така? Ненормативната лексика в случая на псувни и така всякакви неприемливи за в общественото пространство слова и на всичкото отгоре преподавател, за него може. Е, точно така работи тази система. Точно с тези двойни стандарти. Още един такъв пример, за да бъде по-ясно. Ако на власт управляват техните марионетки,
Ако те са във властта, т.е. техни марионетки, всичко е наред и няма корупция. И нещата вървят добре. Ако не са техни марионетки на власт, което в България трудно да се каже, да е така, да се е задържал някакъв такъв исторически период, тогава има нарушение на върховенството на закона. Тогава изведнъж се оказва, че човешките права са под заплаха и ти си корумпиран. Това е. Етикета, по който работят всъщност манипулаторите, малко по-далече разположени, Брюксел, Вашингтон и така. Този пример може да се даде ясно с Унгария, например. Където има управление, което не се съобразява с брюкселските бюрократи и въобще живеят хора, управляват хора с нормален мироглед, светоглед, който отговаря на общо човешкия, а не изхожда от някакъв извратен филм на ужасите. Тогава той се оказва, че е корумпиран, че нарушава върховенството на закона, разбира и разделението на властите и правата на човека. Така беше и в Полша. В Полша сега идва либерално правителство, така че то сигурно ще бъде отново супер законно, ще се грижи за разделението на властите, така да се разделят властите, че ако може от тях нищо да не остане. Това е разделението, което те разбират. И разбира се, обществото да бъде беззащитно. Да няма политическа система, която да може да го защити. Това е голямата цел. И тук това го представят като хора с прогресивно глобалистко виждане. Тези, които налагат тази помия. Защото това е просто помия, нищо повече. Няма нужда от красиви думи, нещо, което е грозно. Само по себе си. Не, и сега точно докато говорим за тези неща, си спомних за един мой приятел, който лежа 6 месеца в затвора в Германия, защото е показал среден пръст на журналист. На всичкото сгоре, не само 6 месеца, 10 000 евро глоба. Mm-hmm. И той вече много внимава какво прави. В България, нали, даже също се замисля как се държи, къде, какво казва, защото ето, като се удари по джоба и като ти вземат свободата, много бързо се научаваш какво не трябва да правиш. Колкото и да те провокира от срещната страна, ти трябва да успееш да запазиш самообладание. Въпросът е и друг. Защо ответната страна си позволява да навлиза в личното пространство с фотоапарата в лицето директно, да ти задава едни провокативни въпроси, които в един момент ти просто да не можеш да не издържиш, нали, да не му отговориш по някакъв друг начин и той да те гони през цялото време, докато не стигнеш до автомобила си, едва ли не иска да влезе с теб в него. Така пак, ето виждаш, че и в Германия се случват такива, така да се каже, посегателства на личното пространство и от друга страна защита на този, който те провокира. Ама разбира се, че в Германия се случват. Германия е гара разпределителна на всичките тези двойни стандарти за цяла Европа. Деца вика, там ги стоварват директно от Вашингтон и ги разпределят по грантове и програми, буквално и преносно. Между другото, парите за сектите минават точно през същата тази посока. Т.е. по същия този път минават и не сам. И парите за грантове и подобни фондации. Така че, разбира се, Германия е еталона за двойните стандарти в Европа и тя представлява примера за това как се мачка всякаква форма на свободно политическо изразяване. Макар че, въпреки опитите на господарите, дори и там се появяват хора със собствено виждане, тук-там, от време на време. Ако нямат възможност за това, просто германците наричат своя канцлер американска марионетка, както се случва на Шолц, където се появи пред хора, което е рядкост. Но когато се появи пред хора, той чува тези слова за себе си. А и други, ама тези са, които мога да кажа в ефир. Ето виж, не, то всъщност демокрацията не ти позволява да приказваш каквото искаш явно. В интернет се изсипват множество... има за някои хора има ограничения, за други не. Тези, които говорят за Русия, има ограничения, тези, които говорят против, нали, няма проблем. Също се случва сега и с Израел и Палестина. Ние тук, слава Богу, можем да изразим една християнска апологетика, така да се каже, но да кажем, ако бяхме в Израел, нямаше да можем да говорим, примерно, за нашата вяра, така открито. И това, което ме притеснява е, че едни винаги са повече от други и се опитам да видя на база на какво, дали защото те са върхушка или не, кой е към върхушката и кой е пролетарията и кой е трета ръка човек, така да го кажем. Едни такива... Всъщност аз не знам, аз може би не съм от тази планета и постоянно бягам от тези неща, защото това страшно много ме притеснява. Аз ненавиждам лицемерието.
И обичам равноправието. Аз вкъщи съм си построил един такъв комунизъм, така да се каже, но не по Маркс. Мой си комунизъм, който включително и моите животни дори, аз не ги третирам като вие сте животни, те трябва да си го взе. Те си знаят, че са животни. Значи да кажем алинизъм. Алинизъм някакъв, да, своеобразен такъв, който аз уважавам това, че те са по-слаби от мен и им показвам, че всичко мое е и тяхно, позволявам им всичко вкъщи, т.е. дори да спят на дивана или на леглото, да, слагам си някаква покривчица там, за да не го цапат, но не им показвам това, което е ясно за тях самите и за всички, че те са животни, т.е. не ги тъпча. И в този ред на мисли аз по този начин анализирам собствената мен. Щом така се държа с животните си, по същия начин бих се държала и с хората, но искам и същото отношение към мен. Ами знаеш, тази върхушка, за която говориш, каста, секта, както и да наречеш, все ще е правилно, има нужда от този пример за двойния стандарт. Той затова си изгражда едно общество, което е нареко потворено, то всъщност е фанатично. То е примера и групичката, защото на фона на целия народ става дума за една групичка, колкото и шумна, колкото и фалшиво оцветена и направо боядисана, си остава една групичка. Тази групичка е привилегирована, на нея и се дава право да кърти, да троши, да прави каквото си иска. Тя е неспособна да извърши хулиганство. Може да залее с червена боя чуждо посолство, но то да е руското. И тогава всичко да е наред. И това да бъде политическа демонстрация. Да изкъртият паметника, например. Знаеш, интересното е, че ако аз и ти сега решим да боядисаме една пейка в парка, ще трябва да отидем и да си извадим разрешително от общината. Но ако сме либерал-соросоиди, имаме право да си хванем кирките под ръце и да изкъртим нещо. И тогава то ще бъде политическа демонстрация на убеждения или там някоя друга либерална простотия, която могат да измислят като словосъчетание. Ако аз и ти, например, излезем сега и попитаме защо пред Американското посолство има паметник на убийци, които са бомбардирали София и са унищожавали този град, това всъщност са пилотите, бомбардирали страната ни, ние ще бъдем обявени за хулигани, ще сложат върху нас етикети и ще се окажем, че сме малко по-зли от дявола. Примерно той около нас би му станало неудобно, нещо такова би се случило, ако можеше да бъдем на едно и също място. А онези хора могат да правят каквото си искат. И за тях това е демонстрация. Разбираш ли, това е тези двойни стандарти. Тази каста защо има нужда от такъв тип привилегирована групичка? Защото тази каста има нужда от това да унищожава национални идентичности, да премахва държави, защото държавата е защитното тяло пред корпорацията, което ѝ пречи да превърне народа от хора в пазар, т.е. аморфна маса. Затова тя има нужда да няма държава. И тя трябва да изгражда такива прокси групички направо с някакви местни терористични организации, които, слава богу, поне не се взривяват, да разделят обществата. За да може да се създава сблъсък в обществото и ние сега да се занимаваме с тази неолиберална групичка, а кастата отгоре да е щастлива и да си прави нейните далавери. Ама вчерашния резултат показва именно разпознаването от страна на хората на този модел. И сега вече идва въпроса, кой как се позиционира в това разпознаване. И вече май стана дума, и вече май става ясно, че някои от хората, които иначе заявяват, че се борят срещу неолибералния модел, май направиха всичко възможно на тези избори той да оцелее. И какво визирам? Ако гледахме една седмица супер неадекватни соросоиди, които да ни обясняват, че като гласуваш за Ваня Григорова, избираш Путин. Аз още очаквам, защото разликата е толкова нищожна, че всичко може да се промени в рамките на минути, но се чудя дали щеше да кацне днес Путин в София, за да стане кмет. Ако, например, беше спечелила... Тоест, още не са окончателни тези резултати? Не, окончателни са, но е толкова малка разликата, че най-вероятно натаманили се. Те затова им бяха и важни машините за втория тур. Затова им беше важно и да си допуснат техни хора в Арена София. Или както беше известно допреди това с другото си име. Ще говорим малко повече за техните хора в Арена София. Но тази малка разлика показва, отново казвам, играчите. Защото самите соросоиди избраха да заложат избора на София в някакъв геополитически разговор. Макар че, дето се казва, отрочето на държавна сигурност доста промени и от невъзможността им да говорят за антикомунизъм, което по принцип им беше любимата тема. Но те сложиха край. Завинаги.
на темата антикомунизъм в техните неолиберални среди. С избора на Васил Терзиев тази тема приключва завинаги. Те вече затвориха тази страница на антикомунизъм. Сега смело могат да продължат по пътя, по който отдавна са тръгнали, така или иначе. Какво стана ясно в вчерашния ден? И кой ще трябва да отговаря много сериозно на въпросите от коя страна всъщност е позициониран реално? Разбира се, тези въпроси сега ще бъдат задавани все повече на Костадин Костадинов и хората от Възраждане. Разбира се, отново подчертавам, че ще ги обсъждаме тези теми и въпроси малко по-късно и отново в предаването. Защото при тази нещожна разлика, ние пред себе си, дори да не сме имали измисления геополитически избор, който соросоидите ни сложиха на масата, със сигурност имахме един друг избор. Ако във вчерашния ден тази разлика не беше толкова малка и тази разлика, която е в момента, не беше такава, беше спечелила Ваня Григорова с убедителна преднина, това щеше да бъде краят на правителството на ПП, ДБ, ДПС и ГЕРБ, СДС. Страшно много абревиатури, почти никакво съдържание, но това правителство щеше да падне. Защото кандидата на ГЕРБ отпадна и загуби на първия тур, а кандидата на Продължаваме промяната Демократична България до такава степен умираше от страх, че отказа да се изправи в директен сблъсък очи в очи със своя опонент. Е как да бъде по-голямо падението на неолибералния модел, защото тази огромна безпомощност обобщава всичко, което извършиха. С мишкуване, с катаване, с скриване, с измислени интриги и измислени теми към прогрес. С този прогрес най-много да стигнете до брата на Борис Бонев и повече от вас да продължат да танцуват около него в следващите му изяви на травеститското шоу. Свободна воля. Не знам, Криси. 4 години минават бързо. В крайна сметка, ако нещо не се случи от това, което е обещал господин Терзиев, можем да го линчуваме с думи в интернет. Вербалното все още не е забранено в тази гледна точка, поне докато не те блокират изцяло. Сега не знам какво да ти кажа. Да, по делата им ще ги познаем. За мен всички кандидати обясняваха по един и същи красив начин и такива едни желания на по-голямата част от българския народ, нали, градовете им да изглеждат приветливи, да има канализация, да има, да не се прибиват по пътя. Вече всички останали изисквания са свързани с добруването и на децата им. И въобще всичките тези кандидати обещаваха едно и също. Но няма как ние да знаем, че те ще го извършат. И дори това, че имат някакъв бекграунд или нямат такъв, и това, че има партии за тях или няма, може би, каквото и да се случва, ние трябва да видим при правителството на кого има наистина някакъв резултат. Аз се опитвам вече да се абстрахирам от това дали някоя партия, която примерно на мен не ми харесва и не бих гласувала за нея, дали стои някъде зад някого или нещо прави. Аз очаквам това, което всъщност Божият съд ще наложи на всички. То ще се види в един момент и очаквам да видя дали ще има наистина реални резултати от неща, които те са обещали. Ето, например, забелязал ли си Ботевградско шосе? Кога не си минавал там? Замислих се. Какво да съм забелязал там? И там няма нито едно изсъхнало дръвче. Постригани хращчета, много красиви. Въобще аз редовно минавам там. Всъщност само едва вчера се замислих колко красиво изглежда всичко, като минавам по този булевард. Нали, за такъв булевард, по който постоянно минават много коли. Той е трилентов. От едната страна има, нали, там блокчета, бензиностанции. Но от тази страна, която има, където всъщност минава трамвая, там има ограда и има навсякъде цветчета, хращчета. Постриганко, оформеничко, красивичко. И това всъщност е от години. Аз не съм се замислила до този момент, че всъщност колко ми е приятно и защо ми е толкова приятно да минавам от там всеки път. Еми дай Боже да има повече такива места в София, които да карат хората да се чувстват може. Както ти си се почувствала в този момент, когато си видяла вчера, тази част на София. Едва вчера се замислих. Може би трябва да погледнем всичките тези места, които наистина са добре направени. Кой ги е направил, кога ги е направил, с каква цел ги е направил. По време на изборите, преди изборите или с каква давност. И така хората ще могат да си направят една равносметка дали нещо е добро или не е добро, създадено от партия или не от партия. Не знам. Абсолютно си права, но пък бързо изтичат минутите. Те както винаги. Направо безпощадно бързо.
Благодаря ти, Криси, за този разговор. Аз ви оставям. Хубав ден от мен и до утре.